Усмівка. На 18 май на територията на студийния комплекс на FanFolk TV в град София се проведоха селекциите за третото издание на Международният фолклорен фестивал Детски пирин фолк 2019 и селекции в категориите Изпълнителско изкуство и Авторска македонска песен на фолклорна основа, които ще видим и чуем на таз годишното 27-мо издание на пирин фолк 2019 в Летен театър град Сандански на 30-31 август и 1 септември. С изключително вълнение всеки един участник застана пред селекционното жури и демонстрира своята усилена подготовка и амбиция да се качи на голямата фестивална сцена и да представи себе си по възможно най-добрия начин. Предлагаме ви да ви пренесем в атмосферата на предстоящото трето издание на Детски пирин фолк 2019 и да разберете как и по какъв начин се бяха подготвили всички участници. Фолклорна усмивка. Казвам Кристина Маринова Колева от град Пловдив на 13 години. Пея във формация за автентичен фолклор куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. Тази година реших да се изява с песента Лейноле, македонска песен, много хубава и да. Здравейте, аз се казвам Виктория Тодорова Тодорова, също на 13 от град Пловдив. Пея във формация за автентичен фолклор куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. Тази година реших да се представя с песента «Я слуша Яно море», която е по текст и музика на Николай Балабанов. Аранжиментът ми е от господин Румен Монев. Много приятна песен, разказва се за една история между една българка и един турски ага, който я кара да се потурчи, но тя казва, че не е това нейното и си има либе в пирин, Яне Сандански. Заедно участвахме и като дует българки с песента Овенджи Георги. И да. Ние ви познаваме, да, и от сцената на пирин фолк като дует българки, разбира се. Как се чувствахте тази година, момичета? Как ви прия журито? Ами тази година притеснението беше по-малко, всичко беше спокойно. Следователно и представенето ни според нас беше и по-така добре. Да. Някак си по-така. Вече сме спокойни, минали сме го два пъти вече. Как виждате конкуренцията и другите изпълнители, които тази година се явяват? Ами определено тази година имаше много участници, много, страшно много. Всички са от добри, по-добри. Ние не можахме да чуем кой с какво се е представил, но според мен имаше доста силни участници и доста хубави песни. Разбира се, видяхме и приятели, тъй като на Сандански се запознахме с много момичета, които също тази година се явиха и да. Можем ли да кажем, че детския пирин фолк се зараждат и големи приятелства? Да, да, определено. Много нови приятелства, до ден днешен си пишем, си говорим и да, приятно ни е, да. Едно пожелание да отправите към всички участници. Ами най-важното да са живи и здрави, да са много успешни в начинанията си и щастие и късмет. Определено си струва да дойдете да опитате, чувството е уникално и да, пожелаваме им много късмет да преминат и да, да продължават да пеят. Да се развиват, да, в бъдеще. Здравейте, ние сме Мелеки Рен и Павел Димитров, по-известни като дует фолклорна усмивка. От град Пловдив пеем в формация за автентичен фолклор куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. А какво представихте днес пред селекционното жури? Представихме песента «Кажи, кажи, Димовице», която е македонска.
А кой е вашия преподавател? Да го поздравим от нашата камера. Това е госпожа Виолета Щерева и господин Румен Монев, като госпожа Виолета Щерева също ми преподава и в средно училище Любен Каравелов с профил народно пеене. Какво ще й пожелаете от нашата камера? Ами да продължава все така, да е радостна, да не се кара, да е добра. Как усетихте като атмосфера тази годишните селекции за детския пиринфолк, като видяхте и другите изпълнители, които са днес тук? Беше емоционално, определено имаше голяма конкуренция, обаче ако не е заслужена награда, по-добре да не бъде. Притеснявахте ли се? Малко. Малко. Какво ще пожелаете на всички участници, които заедно с вас тази година са тук? Еми да имат едно успешно представяне, тези, които не са пяли, и също да се усмихват и да продължават да разпространяват българският фолклор, както ние. Добре. А ти? Ами, аз им пожелавам да продължават да пеят народни песни, защото трябва да ги разпространяват, да стават по-известни. Кажи, аз се казвам Пресияна Христова Наневска на 8 години от град Пловдив и пея в формацията Автентичен фолклор Куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. Ти вече и си пораснала. Миналата година се видяхме на селекциите на детския пиринфолк, тази година отново също. Как се чувстваш тази година? Като за втора година прекрасно, чувството е магично и... Как те прия журито? Мисля, че добре, те ще си преценят. А ти какво им изпълни? Изпълних им Катерино Моме. Добре, какво ще пожелаеш на всички участници, които заедно с теб тази година идват тук? Пожелавам на всички участници винаги да пазят българското в сърцето си. Ти пазиш ли го? Да. Много е хубава и носията, с която си облечена. Кой се погрижи днес да изглеждаш толкова впечатляващо? Благодаря. Тази носия е македонска и от многото носи на фав куклици. Здравейте, аз се казвам Мария Димитрова Недялкова, вече на 13 години, от град Пловдив, пея във формация за автентичен фолклор куклици с ръководители Виолета Щерева и Румен Монев. А какво представи днес пред селекционното жури? Пред журито аз изпълних песента «Павле ми пие». Кой ти подбра тази песен? Ми госпожата. А какво ще пожелаеш на всички участници? Ще пожелая здраве, щастие, късмет и да продължават да се развиват. Павле ми пие, павле ми пие, вино е братия, вино е братия. Павле ми е избил, павле ми е избил, Yes, no.
Здравейте, казвам се Габриела Ганева, на 10 години съм и съм от град Варна. От далечната Варна, чак от морето на селекцията за детски пиринфолк. Как се чувстваш? Чувствам се много добре, чувството беше уникално. За първа година ли си тук? Да. Как така те прие журито, на теб самата, какво ти направи впечатление? Ами на мен ми направи впечатление, че едната жена от журито се разплака и не знам, просто беше много хубаво. Аз се казвам Елица Ивайлова Камбурова, на 10 години съм и съм от град Тутракан. От далечният Тутракан, какво представи днес пред селекционното жури? Представих една песен, която се казва Имала майка едно мечедо, Никола. Как те приеха журито според тебе? Ами, доста така щастливо ме приеха. А ти как се чувстваш? Притеснена някъде. Добре, но си готова за победа, нали така? Какво ще пожелаеш на всички участници, които заедно с теб тази година се явяват на селекциите за детски пиринфолк? Ами да не треперят, когато пеят, да имат самочувствие и много поздрави на тях. И много късмет, нали така? Да, естествено. А да поздравим и твоят преподавател от нашата камера, да ни кажеш как се казва. Мими Иванова се казва моя преподавател. Едно пожелание да я отправиш от нашата камера. Пожелавам им много усмивки и все живота да й носи щастие. Смивка.